Защо винаги изглеждаш тъжен? Вижте, много неща сте ме питали, обаче толкова екзистенциален въпрос не знам дали ме е спохождал. Не знам защо винаги изглеждам тъжен, всъщност така ли е според всички? Така ли изглеждам постоянно? Може, предполагам, но да ви уверя, не се чувствам така отвътре, през повечето време поне не, в рамките на нормалното, понякога да. Иначе, предполагам откъде може би ти идва впечатлението, защото гледайки клиповете ми, аз гледам да съм доста реалистичен според темпото, което говоря, начина по който се изказвам и не се пресилвам, като пусна камерата да звуча по определен начин, който да е твърде хиперактивен, твърде позитивен, просто гледам да е реалистичен. Преди време определено се изсилвах повече, заставах по определен начин и звучах доста по-позитивно, енергично и така нататък, но истината е, че никой не звучи така в реалния живот. И доколкото гледам еволюцията на съдържанието от 2014-2015 година насам, все повече забелязвам как на хората им се гледа нещо истинско, не толкова полирано, не толкова изсценирано, така че го кара малко по-спокойно, може би е думата, и оттам може да се припознава с тъжно. Например, сега, ако беше 2015 година, съдържанието, което ще да се консумира повече, би звучало нещо като: Здравейте хора! Днес ще направя видео и ще ви разкажа защо винаги изглеждам тъжен. Но хейнина, вече е 2025 година и на хората не им се гледат и слушат полирани истории, искат нещо по-сурово, по-истинско, по-припознаваемо към самите тях, защото има пренасищане на Здравейте хора! Днес ще правя видео! Затова, може би, така ти звучи. Да, мога да поговоря малко на английски. Ето тук нещо, което чувам 2 пъти на седмица. Ladies and gentlemen, welcome on board this Ryanair flight FR1234 from London Stansted to Sofia. Please place your hand luggage in the overhead lockers or under the seat in front of you. Please ensure your seatbelt is securely fastened, your seat back is in the upright position, and your tray table is stowed. Smoking, including the use of electronic cigarettes, is strictly prohibited at all times. For safety reasons, we ask you to read the safety instruction card located in the seat pocket in front of you. We wish you a pleasant flight and thank you for choosing Ryanair. Любопитен факт, когато дойдох да живея в Англия на 18 години, бях много по-уверен в английския си от сега, години живот след това. Здравейте хора! Мина цяла една година откакто качих това клипче и получих вашите хубави коментари, пожелавайки ми успех. И исках да се отбия и да ви кажа, понеже ви държа в течение, че завърших втори курс медицина! Ей! Разбира се, да завършиш втори курс медицина не е най-голямото постижение на света, дори ни най-малко, така че не искам да изглежда сякаш бия тъпън, обаче понеже такова ми е съдържанието, показвам ви често как пътувам, правя ви влогове, показвам ви как уча, как работя и ви държа в течение на нещата. Та просто исках да ви кажа, че вашата подкрепа през годината я оценявам много и цялото това нещо доведе до днешния ден, в който аз съм обратно в Англия и лятото за мен започва, защото приключи тази година. Както всеки път, правя малка нахална вметка за всички, които току-що попадат на видеята ми и не са ме виждали преди. Здравейте, аз съм Тони и по принцип в момента най-интересното, което хората намират в мен, кажи речи, е, че аз учих и се лицензирах в Англия като магистър-фармацевт, където в момента живея и работя, но следвам медицина в България и пътувам с полети между двете държави всяка седмица. Както традицията повелява, преброих полетите и тази година. Миналата година, когато завърших първи курс, са били 46 полета или около 46. Малко е трудно да преценя, защото не си спомням дали за всеки полет специфично съм летял, кога сме имали отменени занятия и така нататък. А тази година полетите ми са 61 полета. От около 68 резервирани, отново някои не са се състояли, други са били по други поводи, не за учене, така че не ги преброявам към тях, но 61 полета, не мога да повярвам, че се осъществиха, всяка седмица пътувах и нещата се случиха още една година, както не съм си помислял в най-дивите ми представи, когато се записвах да уча. Та хора, не мога да повярвам, че втори курс приключи, беше определено по-труден от първи курс, особено накрая се изпита по анатомия. Мисля, че който е учил медицина и в момента учи, може да се досети за какво става въпрос. И хеймена, отново е юли, набирам се обратно в Англия, където по принцип прекарвам лятото си и не пътувам до България. Така че ме чака лято с работа и още работа, но и свободно време за неща като плетене, четене, снимане на тиктоци и някакви други неща, с които ще имам микрообсесия със сигурност.
по време на следващите 3 месеца. Това е малкия апдейт, ако мога така да го нарека. Благодаря ви отново за хубавите коментари, за всички пожелания, за подкрепата през годината. Ще видим как ще мине лятото, колко често ще снимам видеа, кажете ми на какви теми, какво ви се гледа. И след това, живи и здрави отново, на есен с песен, ще видим как ще е трети курс, дали ще бъде мил с нас. Отговарям на вашите въпроси, свързани с пари, които често ме питате в коментарите. Хайде, пак си говорим за една от любимите ви теми, а именно пари. Един от най-често задаваните въпроси под видеята ми: не е ли много скъпо да пътуваш толкова често? Като претекст на отговора само ще поясна, че скъпо, разбира се, е относителна дума. Ако за някого 20 лева са много, то за някого може да не са толкова много, така че отговора ми е в параметрите на тази субективност, надявам се да разберете. Парите са движеща сила в света, но и една от най-чувствителните теми за хората. Така че приемайте всичко, което кажа с чипка сол. Процедираме последния начин. Отговарям първо за мен, после ви казвам числата и след това вие преценявате за вас. За мен лично и моя стандарт на живот, моите разбирания, не ми е скъпо да пътувам 2 пъти на седмица, поне не за сега, и именно заради това мога да го правя. Иначе не бих го правил. Забелязал съм по коментарите ви преди, че съществува погрешното схващане, че полетите, които са налични, всъщност са много по-скъпи, отколкото са в действителност, и ви уверявам, че има полети от различни ценови разписки и да, има такива, които са с цените, които коментирате, но има доста често и доста по-нискотарифни и бюджетни опции. Като цяло не съм сигурен защо съществува такова погрешно схващане за цените на полетите, като те даже са обществено достояние. Може да проверите която и дата ви интересува, до която и дестинация ви интересува в толкова различни сайтове на авиокомпании, че много лесно може да си прецените скъпо ли е или не е скъпо и колко точно струва. Става само за няколко минути, но така и така правя това видео. Хайде сега ще спусна числата върху нас и вие ще прецените как ви се струва. По време на първи курс медицина имах 46 осъществени полета между България и Англия от над 50 резервации. По време на втори курс медицина имах 61 осъществени полета от 67 платени резервации, мисля, че, и сега продължавам да пътувам. Така че сега ви споделям числата, които са ми направили впечатление като малка ментална статистика за последните 2 години и половина. Ето как варират цените. Как и за колко пътувам аз. С звездичка отбелязвам, че цените, които ви споделям, са специфично към летище Лондон Станстед и специфично към компания Ryanair. За мен това е най-достъпната опция, защото е най-близко до вкъщи в Англия, и най-бюджетната опция, защото е най-ефтина от всички компании близо до нас на това летище. Най-ефтините полети за мен са били през октомври и ноември, където цените на полет са около 20 до 30 паунда. По време на декември цените скачат, стават 50 до 100 паунда, и ако надскочат 100 паунда, което става точно преди Коледа, тогава обмислям вариант да остана точно тази седмица и да избегна пътуване и допълнителни разходи. Януари и февруари цените спадат надолу, но все още не са толкова ефтини, колкото октомври и ноември. Нищо не може да бие октомври и ноември. Януари и февруари говорим за цени може би между 50 до 70 паунда на полет. По време на април и май ми излиза най-скъпо пътуването за сега, като на полет може да се плаща 70 до 80 паунда, понякога 60. Юни и юли говорим за около 40 до 50 паунда. Допълнителните ми пътни разходи в Англия, между вкъщи и летището в Лондон, са около 20 до 25 паунда на пътуване, като това е след премахване на 1/3 от цената, защото имам карта абонамент за цялата година. Така че често през октомври и ноември полетът ми е по-евтин, отколкото ми е пътуването с влака. Пътните ми в София от летището към вкъщи съответно могат да се неглижират, защото са няколко лева пътуване с метро и пътуване с автобус. Резервацията на самолетните ми билети правя в 2 или 3 инкремента по време на цялата година. Един в началото на октомври, за до края на годината до декември. Резервирам всичките полети. След това в края на ноември, началото на декември купувам нова партида от полети, която покрива януари и потенциално сесията даже февруари. И когато новата програма излезе за втория семестър, веднага купувам нова партида от полети, покриваща периода от февруари до май месец, и след това мога на четвърти път да купя отново още веднъж билети за потенциално юни и сесията през юли, която партида купувам около
април-май месец. И това също сте ме питали, кога си купувам билетите, та ето отговарям и на този въпрос. Средно около месец, месец и половина преди полета да се състои, като гледам всички да са купени горе-долу наведнъж, понеже иначе е много мислене и координиране с програма, и с полети, и с билети, и с влакове, почивни дни, работни дни, празници, и гледам когато седна да оправя всичко това и да се приключва. Да ми миряса главата за следващите 2 месеца. Друг често задавам въпрос относно парите, които харча за полети е дали имам абонаментна карта. Отговорът е не се ползвам с намаление, нямам абонаментна карта, защото знам, че Wizz Air имат някаква, но аз не пътувам с Wizz Air, те не излитат от това летище, до което аз мога да ходя най-бързо